Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател на Общински съвет Павликени, уважаеми дами и господа общински съветници, кметове на населени места, съграждани и колеги. Добре дошли на публичното обсъждане на проекта на бюджета на Община Павликени за 2024 година. Съгласно Закона за публичните финанси, кметът на общината представя проекта на бюджет за публично обсъждане от местната общност в рамките на срока по член 84, алинея 4, като оповестява датата на обсъждането най-малко 7 дни предварително на интернет страницата на общината и в местните средства за масово осведомяване. Поканата и проектът на бюджета за 2024 година са публикувани на сайта на общината на 18 януари тази година. Поканата е публикувана на 19 януари във вестник Янтра днес и в брой 2 от 23 януари на вестник Павликенски глас. Поканата се чете и по местния радиовъзел. Проектът на бюджет 2024 година е разработен на основание единните разходни стандарти за годината, Закона за държавния бюджет на Република България за 2024 година, който е обнародван в Държавен вестник брой 108 от 30 декември 2023 година. Решение номер 847 от 28 ноември 2023 година за изменение и допълнение на решение номер 346 на Министерски съвет от 2023 година за приемане на стандарти за делегираните от държавата дейности с натурални и стойностни показатели през 2024 година, както и постановление на Министерски съвет за изпълнение на държавния бюджет на Република България за 2024 година. Всъщност, това както беше излишно, такова е имало предходни години, но към днешна дата такова все още не е публикувано. Протокол за провеждането на обсъждането ще води госпожа Йорданка Колева, главен експерт бюджет. В протокола ще бъдат отразени всички изказвания, предложения, мнения и коментари. Протоколът е неразделна част от материалите за бюджет 2024 година, които кметът на общината ще внесе за разглеждане от комисиите на Общински съвет Павликени. Искам да ви информирам и че по време на общественото обсъждане ще се прави аудио и видеозапис, който в последствие ще е достъпен за обществеността, т.е. няма да се излъчва онлайн в момента. Когато дойде време за изказвания и въпроси, ще ви моля всички да ги задавате на микрофон, защото иначе няма как да се прави запис. Госпожа Таня Тодорова и госпожа Бистра Иванова ще бъдат така любезни да ви предоставят микрофоните. Давам думата на инженер Манолов, кмет на община Павликени, който ще ви запознае с информация за новите и важните моменти в проекта на бюджета за 2024 година. Заповядайте, господин Манолов. Уважаеми господин председател на Общински съвет Павликени, уважаеми общински съветници, уважаеми колеги кметове, уважаеми колеги от общинска администрация, уважаеми директори, уважаеми съграждани и гости. Днес разглеждаме финансовия план на община Павликени за бюджетната 2024 година. Основният документ за финансовата политика на общината през настоящата година е свързан с административните услуги за населението, изграждане и поддържане на техническа инфраструктура, предоставяне на услуги на гражданите в сферата на образованието, здравеопазването, социалните услуги, културата и спорта, защита от бедствия и аварии, документ, който регулира отношенията по набирането на средства и тяхното изразходване на територията на общината. Проектът на бюджет 2024 е съобразен с икономическите тенденции и рамката, установена с Закона за държавния бюджет за 2024 година, приетите от Общински съвет Павликени наредби и тенденцията в развитието на собствените ни приходи. Преди да пристъпя към представянето на конкретни числа в бюджета, бих искал да кажа няколко принципни неща. На първо място, този бюджет е консервативен.
В него няма резки ходове, няма и безразсъдни идеи. На второ място, предложението, което давам към Общинския съвет, е за неща, за които съм сигурен, че администрацията може да изпълни. Разбира се, в обществото са назрели стотици желания, не можем да изпълним всичко в рамките на една година. Затова приоритизираме, планираме дългосрочно и реалистично. На трето място, Община Павликени има финансова стабилност. Всяка година планираме бюджет, който гарантира, че ще спазим няколко принципа. Община Павликени има сигурно и предвидимо планиране на местните финанси. Община Павликени поддържа преходен остатък, т.е. ние не харчим безразсъдно всичките си налични средства. И доказателство за това е, че в края на 2023 година този остатък е 7 милиона 226 хиляди 914 лева. Община Павликени няма задължения към банки и финансови институции, няма неразплатени задължения към доставчици и изпълнители. Община Павликени поддържа няколко години едно и също ниво на местните данъци и такси, което е под средното за страната. След всичко казано до тук, съм убеден, че представям пред вас добре обмислен и реалистичен бюджет. Голямото предизвикателство за създаване на този бюджет е приходната част. Общинските приходи зависят от данъците върху превозните средства, недвижимите имоти и възмездното придобиване на имущество. В настоящата инфлационна среда приходната част не се влияе положително, за разлика от разходната. Имаме постоянни приходи, с които ще трябва да разплатим увеличаващи се разходи. Подчертавам, че за 2024 година няма увеличение на местните данъци и такси и съответно не се очакват допълнителни приходи от местната дейност, освен данъци от инцидентни сделки с имоти. Какво получава общината от централния бюджет, касаещо местните дейности? Общата изравнителна субсидия е увеличена с 10 300 лева или с 0,55% спрямо 2023 година. Субсидията за делегираната дейност общинска администрация е увеличена само с 57 000 лева за цялата година или 3,92%. И това на фона на увеличена минимална работна заплата с 19,62%. Увеличението за администрацията сами се убеждавате, че е нищожно. За работна заплата и осигурителни вноски на кметове на кметства няма увеличение, напротив има намаление с 2900 лева годишна база спрямо миналата година. За зимно поддържане на общинските пътища средствата са увеличени с 100 лева за цялата община, за цялата година. А целевата субсидия за капиталови разходи с 9100 лева или 0,52%. Какво дава централния бюджет за държавните дейности? За отбрана и сигурност, общинска охрана, полиция, детска педагогическа стая, местна комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни и доброволно формирование, увеличението е 32 000 лева или 17,97%. За образование, училища и детски градини увеличение с 1 милион 516 хиляди лева, 11,73%. За здравеопазване, детска ясла и здравни кабинети в учебните заведения увеличение 84 000 лева или 7,7%. За социални дейности, всички услуги в комплекса социални услуги и асистентска подкрепа, увеличение 802 000 лева, 26,93%. За функция култура, читалища и музеи увеличението е 155 000 лева или 15,05%. Средства, които се предоставят от държавния бюджет, се разпределят за държавните дейности и са за работни заплати, осигурителни вноски, издръжка на училища, детски градини, детската ясла, здравните кабинети, социалните услуги, читалища и музеите. Финансовата рамка на бюджета на община Павликени за 2024 година е в размер на 40 милиона 433 хиляди 493 лева. При тази финансова рамка, без допълнителни приходи от местната дейност, сме съставили общински бюджет, който в максимална степен да осъществява заложените в Закона за местно самоуправление и местната администрация функции. Инвестиционната програма на общината е в размер на 8 милиона 144 хиляди 651 лева,
В това число планираме от други източници да получим 3 млн. 751 хил. 147 лева и от собствени средства, включително целева субсидия от тази и преходни години, сме предвидели 4 млн. 393 хил. 504 лева. В капиталовата програма са планирани 400 хил. лева за проектиране на реконструкция на водопроводни мрежи в 5 населени места, съобразно обследванията и статистиката за аварии от ВиК Йовковци за селата Бутово, Горна Липница, Долна Липница, Дъскот и Лесичери. Предвидени са 64 680 лева за изготвяне на прединвестиционно проучване и работен проект за реконструкция на съоръженията и водоснабдителната система на град Бяла Черква и 30 000 лева за проектиране на допълнително водоснабдяване на селата Дъскот и Лесичери. В инвестиционната програма на общината са включени преходни обекти, част от които са за рехабилитация на обществени зелени площи в селата Стамболово, Михалци, Димча и Вишовград на обща стойност 305 218 лева. Тези средства са от собствени приходи и в тях не е включено външното финансиране, което очакваме от Държавен фонд земеделие чрез местната инициативна група Павликени Полски Тръмбеш. Предвидели сме средства в размер на 142 800 лева от собствени приходи за обект изграждане на детска и спортни площадки и благоустрояване на двора на основно училище Филип Тотев в село Върбовка, с което ще кандидатстваме по проект Красива България към Министерството на труда и социалната политика. В капиталовата програма са включени и обектите, за които сме одобрени за финансиране по Националния план за възстановяване и устойчивост, а именно повишаване енергийната ефективност и модернизация на образователната среда в основно училище Свети Климент Охридски, реконструкция и основно обновяване на сградата на общежитието към професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски и рехабилитация и модернизация на системите за външно изкуствено осветление на град Павликени и град Бяла Черква. Общата стойност на подписаните договори е 10 млн. 58 хил. 322 лева. Съгласно приложение номер 3 към член 107 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2024 година, касаещо капиталови разходи по инвестиционна програма за общински проекти, за общината са заявени 5 проекта на обща стойност 16 млн. 324 хил. 400 лева с период на усвояване до 31 декември 2026 година. Те ще бъдат преразгледани още веднъж с Общински съвет и наново заявени. На този етап обектите не се включват в капиталовата програма, предвид предстоящото подписване на договори с Министерството на регионалното развитие и благоустрояване. И през настоящата година общината ще работи активно за разработване на проектни предложения, с които да кандидатства за безвъзмездно финансиране по програми на европейските фондове и други външни финансирания. Опитът, който имаме от последните години с програма инвитро и с програмите за местни и граждански инициативи, показва положителни резултати и за това сме планирали средства за тях и през настоящата година. За 2024 година сме предвидели увеличаване на щатната численост на кметствата с по една щатна бройка на длъжност работник озеленяване. Увеличението е във връзка с исканията на кметовете на населените места и е свързано с необходимостта от поддръжка на зелени площи, гробищни паркове, косене, кастрене и други спомагателни дейности. Необходимите средства за работна заплата, осигурителни вноски и издръжка на новите щатни бройки са планирани в бюджетите на всяко населено място. И през 2024 година усилията на администрацията ще бъдат насочени към продължаване и запазване тенденцията на финансово-икономическа стабилност на общината и прозрачна финансова политика, гарантиране на финансова обезпеченост към всички структури на бюджетна издръжка, продължаване на реконструкцията на ВиК инфраструктурата, подобряване инфраструктурата на общината и благоустрояване на населените места, подобряване на образователната и спортната инфраструктура, гарантиране на устойчивост на реализираните проекти, провеждане на културни събития във всички населени места на територията на общината. Наред с важните инфраструктурни обекти не се отказваме от закрилата на културата. Целият ни културен календар е 0,45% от общия ни бюджет. С тези средства правим над 80 събития във всички населени места.
Това включва фолклорни фестивали, исторически възстановки, опазване на местни традиции, арт-пленери и резиденции, кръгли годишнини, празници на книгата. Жалко е, ако някой не разбира смисъла от тях. Ние имаме събития, които са насочени към нашите съграждани от всяка възраст и от всяко населено място. Финансираме спортни клубове, които вече са 18 на брой. Постъпило е предложение за финансиране от футболен клуб Спортист Върбовка. Очаквам да постъпи също и от футболен клуб Батак като нови клубове, а спортният клуб по лека атлетика набира все повече популярност. Разбира се, бюджетът не е константна величина, ще се променя много пъти и дай Боже да се променя много пъти, защото всички промени през годината ще са в добавяне, а не в изваждане. На работната среща с кметовете на населени места, проведена на 17 януари, всички колеги проявиха разбиране и макар и с непълно удовлетворение, потвърдиха проектобюджетите си. Вчера и днес постъпиха възражения и нови предложения от 7 кметства. Физически и технически не разполагахме с нужното време, но ще ги разгледаме до внасянето на бюджета в Общински съвет. Само ще отбележа, че на база направени справки, че на тези 7 кметства бюджетът спрямо 2023 година е нараснал с 217 540 лева, а общо на всички кметства без общинския център с 507 820 лева. При еднакви приходи от местни дейности и незначително увеличение от централната субсидия, както посочих в началото. И в тези бюджети не влизат редица разходи, които общината разплаща, а именно улично осветление, електроенергия, ремонт и възстановяване на проводници, подмяна на нови лампи и осветителни тела, монтаж и демонтаж, коледни украси, обработка тревни площи срещу кърлежи и комари, ремонти по елинсталациите в сградите и в трафопостовете, премахване на опасни дървета, залавяне и обработка на бездомни кучета, събития от културния календар, подпомагане спортни клубове, пенсионерски клубове, транспорт на самодейни състави и пенсионерски клубове, разчистване и запръстяване на нерегламентирани сметища, пътни знаци за организация на движението и много други дейности, които някои хора ги забравят. В заключение искам да благодаря на всички, които участваха в изготвянето на този проектобюджет, на директорите на второстепенните разпоредители, на заместник-кметовете, на колегите кметове на населени места и техните екипи, на колегите от общинска администрация, всички дирекции и отдели и най-вече на госпожа Гинка Николова и госпожа Йорданка Колева, които в последните месеци и половина работиха неуморно до късно вечер и във всички почивни дни, така както са го правили вече 12 и повече години. Уважаеми дами и господа, проектът за бюджета е балансиран при осъществен анализ на очакваните приходи за 2024 година и разчет на разходите съгласно приоритетите, заложени в програмата ми за управление и плана за интегрирано развитие на община Павликени. В проекта за бюджет 2024 си поставяме отговорни, но реално изпълними цели и считам, че с обединени усилия на Общински съвет, Общинска администрация и гражданите на нашата община ще ги реализираме успешно. Благодаря ви за вниманието и се надявам след презентацията наистина да чуем градивни коментари. Благодаря. По-подробна информация за приходите и разпределението им в разходната част на бюджет 2024 година ще ни представи госпожа Гинка Николова, директор дирекция бюджет, местни приходи и общинска собственост. Заповядайте, госпожо Николова. Благодаря. Добър вечер и от мен. Аз ще направя малко по-подробна разбивка на нашите приходи и разходи, така да видите, нали, откъде, какво идва и къде отива. Проекта за бюджет тук ще повторя госпожа Вачева от Закона за публичните финанси, нормативното основание, на което е изготвен, член 84, алинея 6. Кметът на общината представя проекта за публично обсъждане на местната общност. Госпожа Вачева спомена къде, как, какво сме публикували. И публичното обсъждане се провежда по ред определен с наредбата от Общинския съвет и по запостъпилите предложения, които после ще внесем като неразделна част към проекта за бюджет в Общинския съвет за разглеждане в комисиите.
се съставя протокол. Стана ясно, че до момента нямаме постановление за изпълнение на Закона за държавния бюджет за 2024 година. То все още е в проект. И макар че срока изтече на 19 за набиране на възражения, на коментари по постановлението, то все още не е публикувано на сайта на Министерски съвет, не е излезнало в Държавен вестник и съответно Министерството на финансите не е дало допълнителни указания за изготвянето на бюджета за 2024 година. Какви са приоритетите на община Павликени? Плащания по договори и споразумения, субсидии за нефинансови предприятия, заплати, осигурителни плащания, обезщетения, помощи, стипендии и медикаменти, храна, отопление, осветление и издръжка на социалните, здравните и образователните заведения. Както вече стана ясно, рамката на бюджета е 40 милиона 433 хиляди. В приходите от държавата за държавните дейности, те са равни на разходите. Очакваме 25 милиона 362 хиляди. От местните приходи, които са на 15 милиона 072 хиляди, разходите за местни дейности са 13 891, а разходите за дофинансиране са 1 милион 181 хиляди. Приходите от местни данъци планираме да постъпят 2 милиона 477 хиляди, като в това число 30 хиляди от патентен данък, от данък върху недвижимите имоти 650 хиляди, от данък върху превозните средства 1 милион, от данък придобиване на имущество 790 хиляди, от туристически данък 2 хиляди, от таксиметров превоз на пътници 5 хиляди. Неданъчните постъпления са планирани общо в размер на 4 милиона 540 хиляди, от които приходи и доходи от собственост 1 милион 710 хиляди. Тук искам да кажа, че са общия обем на приходите, тъй като имаме едно училище ПГТ, което развива своя собствена дейност и също подава информация за това какво очаква да се събере през настоящата година от неговата дейност. В приходите и доходите от собственост, тъй като в края на миналата година не успяха да влезнат всички суми, които очаквахме от полски пътища, се планирани тази година несъбраните от 2023 да влезнат в 2024. От общински такси очакваме 2 милиона 354 хиляди, като най-голямото перо тук е от очакваната такса от битови отпадъци. От глоби и лихви планираме 111 хиляди лева. Тук основно влизат лихвите, които събираме през местните данъци и такси за неплатени в срок задължения. Другите неданъчни приходи са около 85 хиляди лева, постъпленията от продажби 327 хиляди лева, от концесиите 55 хиляди лева и платените данъци с отрицателен знак в приходната част около 102 хиляди лева, ДДС и това, което ще платим за стопанската дейност на общината за миналата година. Планираните постъпления от субсидии, общата субсидия са общ размер 26 милиона 875 хиляди, от които обща субсидия 22 милиона 827 хиляди, изравнителната субсидия 1 милион 870, субсидията за капиталови разходи 1 милион 751, за зимно поддържане 181 хиляди, други целеви разходи за местна дейност 247 хиляди. И имаме да възстановим към централния бюджет в началото на тази година 1791 лев. Трансферите между бюджети получени предоставени са общо в минус с приходната част в размер на 854 хиляди лева, от които трансфери между бюджети получени предоставени минус 656 хиляди лева и трансфери между бюджети и СЕС получени предоставени минус 198 хиляди лева. Тук в тези трансфери най-голямата част е тази, която предстои да преведем на община Никопол за изграждането на втората клетка на депото. Очакваме да приключи обществената поръчка и да видим според нашия дял, който е 23,4%, какво ни предстои да платим. Операциите с финансовите активи и пасиви, общият им размер е 7 милиона 395 хиляди, от които заемите между бюджет и СЕС 493 596 лева. Тези средства сме раздали към извънбюджетните си сметки, предстои да бъдат върнати на бюджета. Финансови суми по възмездна финансова помощ, това са заемите, временните безлихвени заеми, които Общинския съвет е гласувал в изтеклия мандат за МИГА
за многопрофилната болница и за сдруженията на собствениците на многоетажните жилища. Събраните средства и извършени плащания в размер на минус 645 336 лева. Това са средствата, които има между бюджета и извън бюджетните сметки в образованието и в музеите. И наличността в банките в края на годината към 7 милиона 227 хиляди представляват нашите средства от местната дейност, които са може би малко повече от 2/3 и останалата част, около 1/3, е от училища, детски градини, музеи и други държавни дейности. Ето какво представлява приходът за 2024 година. Значи 57% е делегираната от държавата дейност. И това финансиране, трансфери, заеми, което сме сложили тук в размер на 16%, горе-долу 1/3 от него е за държавната дейност. Значи държавните дейности от общия размер на бюджета са приблизително около 2/3. Изравнителната субсидия, целевата за капиталови, зимното даже не се е отразило тук като процент, по-малко от 1%. Данъчните и неданъчните покриват нашите разходи в местната дейност. Разходите по функции общо 40 милиона 433 хиляди в общи държавни служби. Очакваните разходи са за около 4 милиона и 300 хиляди. В тази част тук влиза Общинския съвет, Общинска администрация. Тази година сме планирали една малка част, която ще обезпечи работата на Комисията по местните избори, тъй като има жалби, комисията работи. В отбрана и сигурност тя е изключително държавна дейност, 362 хиляди. В образованието 16 милиона 354 хиляди, също изключително държавна дейност, училища, детски градини. В здравеопазването 1 202 хиляди. Тук са нашата детска ясла, медицинските сестри в здравните кабинети, здравния медиатор. В социални грижи са 4 милиона 881 хиляди. Основните разходи са свързани с услугите, които предоставя комплекса за социални услуги. Имаме малко в домашния социален патронаж от тези средства и също пенсионерските клубове са в тази дейност. В благоустрояването предвиждаме 8 милиона 374 хиляди лева. Тук е таксата за битови отпадъци, ремонта и поддържане на уличната мрежа, водоснабдяването и канализацията, озеленяването и всички други дейности. Тук са и местните гражданските инициативи. В културата очакваните разходи са за 2 милиона 910 хиляди лева. Тук са читалищата и музеите. В икономически дейности предвиждаме 1 милион 760 хиляди. Тук е поддържането на общинските пътища, също зимното поддържане. Тук са приюта за кучета, общинския пазар и още доста неща, които не намират място в другите дейности и влизат други дейности по икономиката. Резерва, който имаме, е 289 976. Това е резерв само в държавната дейност, основно в образованието. Тази година, разпределяйки бюджета между училища и детски градини, се оказа, че натуралните показатели, които е използвала държавата, за да ни даде по единните разходни стандарти средствата, са на база на миналогодишните натурални показатели към 1 август, когато не беше даден бюджета за 2023 година. Поради намаляването на децата и учениците се наложи този резерв да го заделим и част от него ще върнем в държавния бюджет, когато излезнат сравнението на данните към март-април месец. А другата част от резерва е на училищата и детските градини. Традиционно всяка година оставяме по 1% определен процент за непредвидени разходи, които, ако няма такива, в ноември месец разпределяме и връщаме обратно в учебните заведения. Тук вече започваме в първа функция държавните служби на базата на това 4 милиона 300 хиляди да видим за какво става дума. Значи дейностите по избори са 13 хиляди лева, общинската администрация 3 милиона 891 хиляди, за издръжка и заплати на Общинския съвет 396 хиляди. Отбрана и сигурност, други дейности по вътрешната сигурност 108 хиляди, отбранително-мобилизационна подготовка 122 хиляди, доброволните формирования 45 хиляди, превентивна дейност за намаляване на последиците и останала
една сумичка от 1300 лева и ликвидиране на последиците от бедствия и аварии. Това е сумата около 86 хиляди лева, която се свързва с ремонта на читалището в село Върбовка, откъдето получихме допълнителни средства от Комисията по бедствия и аварии. В образованието детските градини ще направят разходи за 4 милиона 973. Подготвителна група имаме само една. Тя е в село Върбовка към училището за 84 хиляди. Неспециализираните училища, това са нашите 5 училища без професионалната гимназия, 8365. Само професионалната гимназия за нейната основна дейност 2 милиона 454. Общежитието ще струва около 92 хиляди лева. Столовите, издръжката на столовите е общинска дейност. Това са общински пари, които ние предоставяме на училищата, в които има столови. Това са около 140 хиляди лева. Центъра за подкрепа за личностно развитие, който се намира в началното училище, 105 хиляди лева. Други дейности по образованието имаме 141 хиляди. Тук се отразяват разходите, свързани с транспорта на учениците, заплатите на шофьорите. В здравеопазването детската ясла ще струва 895 хиляди, здравните кабинети в образованието, нашите медицински сестри 283 хиляди и в други дейности по образованието ще имаме разходи за 24 хиляди лева. Тук е нашия здравен медиатор. Тази дейност изцяло е държавна. В социални грижи, домашен социален патронаж 554 хиляди, клубовете на пенсионера по населените места е в града 244 хиляди лева, Центъра за обществена подкрепа в КСО-то 341 хиляди, Център за настаняване от семейен тип 1 милион 721 хиляди, в програмите за временна заетост 16 хиляди лева, в програмите за закрила на детето, това са преходни остатъци 816 лева, Дома за стари хора 710 хиляди, центровете за рехабилитация и интеграция 326 хиляди, дневен център за лица с увреждане 340 хиляди лева, асистентската подкрепа 615 хиляди, 11 хиляди други служби по социално осигуряване. В благоустрояване и опазване на околната среда, водоснабдяване и канализация е в размер на 1 милион 978 хиляди. За осветлението в населените места в града сме предвидели 502 хиляди лева, като тук влизат и разходите на общинското предприятие БКД за изграждане и ремонт на улици 2 милиона и 3 хиляди, други дейности по благоустрояването 1 71 хиляди лева, за озеленяването имаме предвидени 747 хиляди лева, за управление на дейностите по отпадъците 76 хиляди лева. Тук основно е строителното депо, което е в края на града. За чистотата предвиждаме 1 милион 923 хиляди лева. Други дейности по опазване на околната среда 75 хиляди. В култура и спорт за всички, това е една дейност, която я имаме само в училищата и детските градини. Държавата им предоставя някакви дребни сумички на база на натуралните показатели за всяко учебно заведение. Спортните бази са 662 хиляди лева. Тук е нашата спортна база. Включени са вътре в тези суми и финансиранията на спорта. Читалищата, изключително държавна дейност, 771 хиляди. Обредните домове, гробищния парк, нашия по всички населени места 109 хиляди. В музеите 572 хиляди. За радиовъзлите 2260 лева. В зооката заедно с капиталовите разходи са предвидени 526 хиляди лева. Други дейности по културата 263 хиляди лева, като в тази дейност е нашия културен календар. Икономически дейности и услуги за ремонт на пътища имаме 533 хиляди лева. За други дейности по транспорта 4368. За общинския пазар сме предвидели 104 хиляди. За приюта за безстопанствени животни 196 хиляди и в други дейности по икономиката 922 хиляди. Резерв тук, казах вече, че е на образованието единствено. За основен ремонт на дълготрайни активи сме предвидели 1 милион 709 хиляди. За придобиване на дълготрайни материални активи 2 милиона 644, като в тези две суми имаме преходни остатъци от предходни години, които в капиталовата програма, след малко ще погледнем, са по постановление от целеви субсидии, останали от предходни години. За придобиване на нематериални дълготрайни активи
да разбираме програмни продукти 10 000 лева. И тук сме предвидели за придобиване на земя в терените на село Върбовка за санитарно-охранителна зона 30 000. В общия обем на тези 8 милиона 145 000, разходите, които очакваме от сметките за средства от Европейския съюз, са в размер на 3 милиона 751 000. Сега тази графика, от тук можем да погледнем, че на отбрана и сигурност имаме 1%, на образованието 40%, на здравеопазването 3%, на социални грижи. И като ги погледнем, те пак стават почти 2/3 от бюджета, който идва при нас и ние просто получаваме средствата и превеждаме на делегираните от държавата дейности. Всеки месец до 5-то число пристигат трансферите от Министерството на финансите и в рамките на 5-6 работни дни ние сме длъжни на база на разпределението, което сме направили по натуралните показатели, да финансираме училищата и детските градини. Проекта за бюджет 24 считаме законосъобразен, всеобхватен по обем, прозрачен и устойчив на външни финансови фактори. Това е нашия финансов документ, чрез който общината ще реализира поставените цели и приоритети. Той е отворен за коментари и предложения от обществеността. Считаме, че максимално ще изпълним планираните приходи, че сме умерени и целесообразни в разходите и очакваме активно участие на жителите на общината в реализирането му. С това за тази презентация благодаря за вниманието, но искам тук да покажа, по масите на първите маси бяхме оставили по един екземпляр от презентациите на капиталовата програма. Тук трудно може би се вижда на този монитор. Общия размер на средствата 8 милиона 144 651. Тук да се вижда и мишката. Целевата субсидия влиза в това число. Планираните средства от собствени бюджетни средства 2 милиона 469 495, в които участват ето тези 604 хиляди, които са от постановления, останали от предходни години. Това е основно за ремонта на допълнителното водоснабдяване във Върбовка и преходния остатък от целева субсидия за капиталови разходи, което е 912 хиляди лева, 656. Тези двете суми са включени в този остатък в 10-та колона. От собствени бюджетни средства имаме 172 709 лева, които ще прехвърлим по извънбюджетните сметки. Там тези числа, които ви диктувах с минуси, тези по извънбюджетните са съответно с тези 3 милиона, които очакваме, 3 милиона 751 хиляди в 12-та колона, те ще отидат по извънбюджетните сметки. Сега тук виждате, нали, че имаме много обекти, много голяма е частта и на тези, които са в образованието. Те основно ще си купуват каквито неща им са необходими за учебния процес. Те са в 52 параграф придобиване на ДМА в функция 3 образование. Голямата част, ето виждате какъв дълъг списък е този на образованието. Ето тук програмни продукти, покупка на земя. Обектите, нали, ако искате, ще коментираме. Освен това, значи като цяло тук очакваме, че ще пристигнат доста пари от извънбюджетните. Тук не сме ги отразили, защото аз обяснявах миналата седмица на една среща с общинските съветници. Сега ще кажа, нали, за гражданите, които присъстват. Министерството следи много осторожно това, което ни дава на нас, да отговаря на нашите планирани приходи. И преди да са подписани договори и преди да имаме преведени по нашите банкови сметки суми, не е добре да ги отразяваме в капиталовата програма, тъй като не се засичат трансферите, което не се отразява добре в съответното ресорно министерство, което превежда съответните трансфери. Да през 24-та година очакваме 8 милиона 726 хиляди лева, които биха дошли след, нали, подписване на договорите с съответните министерства, нали, при искане на нас на аванси и на междинни плащания. Другото нещо, което сме качили на сайта, нали, това съвсем няма да се вижда, това са нашите извънбюджетни сметки.
Те са на общината, на образованието и като цяло. По тези извънбюджетни сметки, независимо от това дали са, както им казват колегите, меките мерки, тия, които са по разните проекти в образованието, или са за това да си свършим някаква строителна работа, в общи линии в извънбюджетните сметки за 2024 година се очаква да има приходи и разходи за 5 милиона 512 хиляди лева. Тук разбивката е по параграфи и се вижда, нали, какво се очаква да направим с тях. Ами аз бях до тук. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси към мене, към господин Манолов, към госпожа Вачева, ще се опитаме да отговорим. Имате думата за изказвания, мнения, въпроси. Моля, аз в началото казах, че само на микрофон, за да се прави запис, и моля всеки да се представя за протокола. Заповядайте. Антон Антонов, кмет на кметство Върбовка и председател на Сдружението на кметовете на кметства и кметски наместници в община Павликени. Уважаеми господин председател на Общински съвет Павликени, уважаеми господин Манолов, кметовете на кметства, Сдружението на кметовете на кметства, се запознахме с така направеният проект за бюджет 2024 на община Павликени. Приемаме го, подкрепяме го с известни забележки, които кметовете са отправили към вас в писмен вид. Главно притесненията идват от издръжката на пенсионерските клубове, за други дейности по озеленяване с втората бройка озеленител, която ще получим към кметствата за материали, и няколко кметства с малко повече средства за ремонт на улици, като предлагат те да бъдат за сметка на асфалтирането в общинския център. Благодаря. Ами, нашето предложение е по няколко въпроса и след това да им се отговаря, примерно поне 3. Моля, който е следващ. Имате думата за въпроси, мнения, изказвания. Благодаря. Никола Николов, накратко предприемач. Успях за краткото време, с което се снабди с информация, която беше публикувана на сайта на общината за проектобюджета за 2024, да се запозная. И при мен, като човек, работещ с бюджети дълги години, възникнаха няколко въпроса. Какви са целите на този бюджет? Какви политики въвежда в мини-общността община Павликени, защото да реши няколко въпроса, които са от стратегическо значение за бъдещето на нашата община. Първия въпрос е намаляващото население. Как този бюджет решава този въпрос? Какви мерки са предприети вътре в него, защото да започне, ако не е започнала такава политика, за да може наши съграждани да се връщат в нашата община, за да може младите хора да не я напускат. Какъв растеж
е заложен, защото да бъдат увеличени приходите. Как е поставена с конкретни факти, с цифри, тази стратегия в бюджета, защото да не разчитаме само на тези фиксирани приходи от наеми и от двата големи данъка, които влизат в общинския бюджет. Не говоря за държавната субсидия, не говоря за всичките задължителни държавни разходи, които минават транзитно през бюджета на общината, като първостепенен разпоредител. Как увеличаваме нашата заетост? Какви дейности общината е предвидила, защото да се потърси в съответните социални групи увеличена заетост? Всички знаем, че общината, и в частност нашата, е най-големия работодател. Безспорни са фактите. Моето виждане, четейки цифрите извън бюджетния начин на презентиране, показват няколко слабости. И затова ние всички трябва да потърсим решение на тези въпроси. Във връзка с приходите. От презентацията, която видяхме и тук, прави впечатление, че единственият пряко зависим данък от община Павликени, патентният данък, за поредна година намалява своята стойност. От малко над 35 000, доколкото чухме, около 30 000. Каква е причината? И в тази връзка, как бюджета на община Павликени решава в тази част на услугите въпроса с сивия сектор и конкурентоспособността и конкуренцията на всички участници в него. Всички знаем колко местни предприемачи в кавички са в сивия сектор. Никъде не се спомена за единствената възможност извън данъчната политика за влизане на свежи пари в общината от приходи от туризъм. Ще я спомена цифрата. Наистина тя буди много въпроси, няма да я коментирам. Приходите от туризъм за 2023 година в община Павликени са под 500 лева. Повтарям, 500 лева. Как се стимулира този сектор? С какви мерки в този бюджет, предложени току-що, защото да идват хора, които да оставят своите средства извън жителите на община Павликени, при местни производители, да правят нощувки и изобщо да харчат тук своите пари. При тази богата културна програма от над 80 събития, при тези природни и исторически заближителности. Този бюджет не дава отговор на този въпрос. Напротив, цифрата е оставен без коментар. Прави впечатление една несправедливост, която между другото има и в държавата, но тук може би трябва да се потърси решение на този въпрос. Зависимостта между приходите, които генерират селата, а това е половината население на нашата община, към местния бюджет и разходите, които се правят към тях. Ако приеме законовата норма от 30% задължение минимум за връщане на средствата, генерирани от малките населени места към тях, колко до 100% се връщат във всички села? Аз си направих труда да направя една справка и цифрите показват дефицити и много малко финансиране допълнително в някои села. Готов съм не тук, в
в друг формат да го коментираме този въпрос, защото тези цифри, сложени срещу брой население на всяко населено място, дават големи дисбаланси. Не може населено място с малко над 100 жители, единица жител да получава няколко пъти повече добавена стойност от общината за сметка на друг жител на друго населено място. Как е решен този въпрос в бюджета? Има ли е тази справедливост? Нека погледнем и този ракурс на фактите. Отваряйки тема за селата, всички знаем основния проблем на голямата група села. Видяхме капиталовата програма, видяхме проектната готовност на нашата община. Да се надяваме, че в тези 5 проекта, за които се надяваме по капиталовата програма на правителството, да имаме шанса да има част от тях за водоснабдяване. Как е решен дългосрочно този въпрос? Да, каза господин Манолов, бюджетът е консервативен, цитирам, имаме стабилност, продължаваме на тази стабилност. И как да искаме повече средства от тези, които могат да ни дадат централния бюджет, когато ни има преходни остатъци? Един бюджет, който има големи остатъци, не е добър бюджет. И който има големи излишъци. Балансираният бюджет е този, който почти завършва така, както е планиран. Приемаме рисковите в средата, която сме функционирали, и затова тук може да се работи така, че средства да бъдат инвестирани ефективно в полза на гражданите. Искам да споделя впечатлението, което ми направи за тъй наречените приоритети и избора на кое да бъде по-важно от другото. Извън социалната функция на общината, за която всички знаем, единица добавена стойност от един похарчен лев е най-важният критерий, с който гражданите и бизнеса усеща ролята на общината. В тази връзка направи впечатление, може би на всички, никъде никой не спомена думата дигитализация на нашата община. Чухме, че има планирани 30 000 лева за най-вероятно ДМА-та, компютри, принтери, най-вероятно това е. Къде е община Павликени в процеса на дигитализация? Има един сайт, да приеме като много други общини, но не всички, който е подарен от държавата. Но защо общината не работи в това направление? Да намали разходите на бизнеса и на гражданите, чрез предоставяне на конкретни продукти и услуги, така че най-ценният ресурс на всички ни, времето, да бъде решен. Как го решава бюджет 2024? Аз никъде не намерих решение. Къде е фонда, който да скъси информацията и да спечели време на гражданите и бизнеса? Всички говориме за инвестиции в бюджета и ползите от тях. Тук никой не спомена нито един конкретен проект, но ефективността на всички похарчени средства, дори и не от собствени приходи на общината, дори от различни министерства и различни други фондове, е много важна. Защо? Остава усещането за сгрешено приоритизиране. Казвам усещането. Нека ме поправите, ако греша. С два конкретни примера. В капиталовата програма на правителството и в спешния порядък, който тя беше насочена към всички общини, ние трябваше спешно да предоставяме проекти, които да бъдат финансирани. Един от проектите е да се реализира писта на
нашия стадион, която да служи за част от гражданите за техните нужди. Доколкото си спомням, ако грешиме поправете, проектът е за близо 1 400 000. Дано не греша сумата. Вземам този повод и правя връзка в културния календар с една цифра от 25 000 лева за едно събитие, което е Павликени, 81 години град. Имам конкретен въпрос към господин Манолов. Господин Манолов, по каква методология за предварителна оценка за ползите от всеки един похарчен лев, в частност на тези два проекта, събитие и бъдещ проект, се работи? Къде е тази методология? Тя публична ли е? И как ние, гражданите, данъкоплатците, можем да се запознаем с нея? Защото всеки инвеститор, когато реши да похарчи съответни средства, казва предварително какви цели ще постигне. Това, с което започнах. Аз мисля, че бюджет 2024 трябва да даде отговори на много въпроси, конкретни за целесообразността на всеки разход. Защото ако задам конкретен въпрос, как и кой формира цифрата от 25 000 лева и какво е включено в нея за това конкретно събитие, към момента мисля, че няма да има отговор. Дано греша. И коя е тази методология? Защото оценката за всеки похарчен лев я правят гражданите и бизнес. Благодаря ви. Благодаря ви. Вие сте един светъл пример за човек, който се е завърнал в град Павликени, значи все пак оценявате условията, които са ви създадени. Ще чакаме да започваме с отговорите. Давам думата на господин Манолов. То по-скоро повечето неща не бяха въпроси. Ще се опитам да бъда кратък и систематичен. Все пак да уточним, че господин Николов, че общината не е фирма. Нали? Общината не е фирма, макар че трябва в голяма степен да се менежира като фирма. По въпроса за намаляващото население, това е тенденция в цяла България, различна степен изразено по различните региони. Общината не може да строи заводи, общината може да задържи младите семейства с създаване на условия за техните деца. Виждате, че всички детски учебни заведения са обновени, енергийно ефективни, уютни, с изключение на основно училище Климент Охридски, което сме заложили и вече имаме спечелено финансиране, с различни форми извънкласни, било то сферата на изкуството, било то сферата на спорта. Мисля, че и там създаваме редица нови възможности, някои, които липсват и в много от областните градове. С ремонт на инфраструктурата, което също е заложено съобразно нашите възможности, мисля, че е справедливо разпределено през населените места, подпомагане на бизнеса с инфраструктура, с терени атрактивни при заявен интерес и създаване на възможност за работа в общинска администрация на младите хора, които са завършили своето образование, било то средно или било то висше, постоянно участват в обучение за повишаване на своята професионална компетентност всички общински служители от всички общински звена и в момента имаме обявени разкрити свободни работни места в общинска администрация. Предстои да бъдат обявени още от 19 кметства трябва да намерят още след 2 седмици по още един работник поддръжка, което също е начин да се задържат тези хора по населените места. Даваме възможност за изява, за да може тези деца да се чувстват полезни в своите състави, в своите отбори и да изберат поне до
завършване на средното си образование да са в града. Подаваме ръка на всяко инвестиционно намерение. За жалост те не са чак толкова много, но аз не мисля, че общинската местна власт има вина в това нещо. Стремим се да популяризираме всички възможности, които дават нашия регион. Как да растат приходите? Давахте пример с туризъм. Това са приходи от туристическа такса. Това е всеобщо заболяване, дори в курортните центрове, че базите за настаняване не отчитат коректно туристическата такса. На времето се правеше с адресни регистрации, нощни проверки от районно управление на полицията. Сега това нещо го няма. Разчитаме наистина на коректността на собствениците на такива бази за настаняване. Сивия сектор, не знам какво имате в предвид. По отношение на строителните ремонти, възложени от община Павликени се бори доста сериозно с сивия сектор, просто като не го допуска да участва в тези строителни ремонти, обществени поръчки, изисквания за наличие на сертификати, членове на Камарата на строителите, професионален регистър на строителя. Същото е и с доставчиците на храни, с доставчиците на горива. Всички контрагенти се проверяват предварително. Сега знаем, че тук-там опитвали сме се с сивия сектор по нерегламентирания превоз с леки автомобили от населени места. Правихме, не мога да кажа кога, сигурно има 5-6 години, съвместна проверка с ДАИ, с полиция по няколко села. Оказа се, че това нещо просто няма как да проработи. Големите дисбаланси ги има, но точно в обратна посока, тъй като и аз си направих труда да направя населено място по населено място приходи, отчитайки 30% задължително да се върнат. Не съм го правил на човек от населението, правя го по населени места. Наистина има дисбаланси, но в повечето случаи населените места са със знак минус. Като отчитам платените данък недвижими имоти за 23-та, данък моторни превозни средства, приходи от наеми осреднено за 2 години, тъй като стопанска календарна се разминават и мисля, че средно аритметично е по-правилно изчислено. И насреща слагам само разходите за електроенергия и планираните ремонти, одобрени за всяко кметство. Само това, нищо друго. Нито заплати, нито средства за издръжка, нито пенсионерски клубове, нито културен календар. Значи, някои от селата са с минус 30 000, 27 000, има няколко села плюс 10 000, плюс 18. Това се дължи единствено на наличието на юридически лица в дадено село, в смисъл големи земеделски арендатори или кооперации с по-голям сграден фонд и повече техника транспортна, и села, в чието землища има повече общински земеделски земи, които се отдават под наем. Значи, нямат вина конкретните села, че в землище на село Хикс общинските ниви са много малко, а в другите са повече. И това ще даде на човек от населението на това село някаква по-голяма сума, но това справедливо ли е? Този критерий да се ползва. Аз съм твърдо не. Преходните остатъци са за учебните и детски заведения и част от средства по европейски проекти, които не са завършили даден етап и още не е дошъл момента за разплащане съобразно договорите. Това са преходни остатъци. Това не са средства, които, както казахте, ние да ги изкарчим до 31 декември, за да получим по-голям бюджет. Това са средства на общината. Ето, тук са директорите на трите училища, могат да ви разкажат след обсъждането обаче. За образование основно. Да, и европейски проекти в европейски проекти. реализация. Тоест общината целево може да ги изхарчи само. Тоест това са средства. Точно така. Тоест не може да оперира с тях. Точно така.
Така. За кандидатстването успешното на проектите, не помня на коя дата, дойде писмото в 11:30 по електронен път и до 17 часа не беше срока да предоставим до 3 обекта, до 6 милиона с валидни разрешения за строеж. Направихме една оперативка, събрахме 3 обекта, не можахме да достигнем стойността, но това са реални обекти, спортна инфраструктура, улица и етап от водопровод, за които има реални и в сила валидни разрешения за строеж. Това сме подали, след това методиката се измени, лимитът се увеличи, имаме възможност за корекция, работим в тази насока. Очакваме и други проекти да получим. Все пак всичкото е въпрос и на финансови възможности, колко проекта могат да се заложат и да се възложат в рамките на една година. Абсолютно по нов начин работи сегашното правителство. Не казвам, че е лош. Аз лично много харесвам този подход, макар че тези средства са за 3 години, да не забравяме, и не са достатъчни, но все пак дават някаква свобода на всяка община да приоритизира и с общността, и с техническите проблеми, които имат населените места. Ще си спазим срока и според вижданията и пак казвам наличната проектна готовност ще кандидатстваме. Да, няма да е достатъчно, но това ще го изпълним. Плюс това подготвяме проекти, очакваме да се отвори и програмата за развитие на селските райони. Там също е на същия принцип с някакъв лимит, който е по-малък, но за сметка на това пък е за повече години, което не е добре. За празника на града сумата, която сме заложили, не е изчислявана по никаква методика, а е на база нашият вече 12 годишен опит в организиране на празника на града. Очаквах да ми зададете не точно ви този въпрос и тук тази зелена папчица е само от празника на града за последните 6 години с афиша за програмата и с разходите. Тези средства не са за един ден, а са за празничната 10-дневка или както се случва 2 седмици в навечерието. Ето ги тук афишите. Там освен тържествената част, там има голям фолклорен концерт, винаги традиционно на летния театър. Там има в навечерието на празника събития за децата, има театрална постановка, има посрещане на официални делегации, международни някои от тях от градовете побратими, официални гости, луксозни символи, които се подаряват на официалните гости, настаняване на тези гости, програма в рамките на 2-3 дена, както и нашите градове побратими като домакини го правят за колеги и за мен, и за колеги, които са пътували като гости на тези празници. Сигурно пропускам някои неща, отчетите са тук, така че мисля, че 25 000 лева за празник на общински център, за 10-дневна програма. Тук влизат и производство на покани, на афиши, които се разлепят във всички населени места, медии, които се канят тук. Така че или ще стигнат, или няма да стигнат, но те няма и да останат, те няма да бъдат изхарчени. Така ще се преместят за нещо друго полезно. Надявам се наистина и на спонсори от страна на бизнеса, за да направим един хубав празник. Абсолютно никаква финансова изгода, освен да дойдат хора, колкото може от по-далече, да се запознаят с забележителности, както казаха, но те ще дойдат само ако им се предостави някаква атрактивна програма, някакви изживявания, някакви по-известни изпълнители. Иначе няма кой да дойде, дори и нашите съграждани няма да уважат мероприятията, които организираме по това време. Благодаря ви за активността. Бих искала само аз да взема отношение по 2 въпроса. Един е за туризма. Защо няма туризъм в Павликени? Да се върнем на темата, че не сме фирма, но не сме и нито ресторантьори, нито хотелиери. Има едно място, което е привлекателно за много хора на територията на града, това е зоопарка. Виждали сте колко при хубаво време, колко автомобили пристигат, идват хората. Но проблема е, че те няма къде да останат, нито къде да спят, нито къде да се нахранят.
И това вече не е в нашата градина, би трябвало, нали, да има инициатива от бизнеса. Така, и другия въпрос, който е много странен, и виждам тук треньорите на спортния клуб по лека атлетика, и ми се иска и те да защитят проекта за пистата, защото много хора така застават против развитието на спорта в този град. И аз лично не мога да си обясня какво ви пречи. Че толкова много деца участват, тренират, печелят награди. В крайна сметка спорта е здраве. Да, аз точно това ми беше идеята, вие да кажете нещо. Благодаря. Десислава Божанова съм, треньор на клуба. В световен мащаб се говори за превенция срещу затлъстяването, срещу агресията, срещу наркотиците и повярвайте ми, най-голямата превенция е спорта. Искам да кажа, че леката атлетика е най-естественият спорт. Той е най-достъпният спорт за абсолютно всички възрастови групи. И ако искаме да имаме здрави деца, ако искаме да имаме добри деца, отговорни, ние сме хората, които ще направим наистина това да се случи, тези деца да останат в града, да бъдат наистина силното бъдеще на Павликени. Благодаря ви. Не съм разбран. Във връзка с проекта, аз уважавам всички спортове, доколкото знам в Павликени има около 20 спорта се подкрепят от общината. Лека атлетика е един от тях. Най-вероятно и самата писта би се ползвала и за други спортове. Тук моя анонс беше за проектната готовност на общината и за приоритизирането на проблемите, свързани с малките населени места извън общинския център и вкарването на този проект в 12 без 5, както вие казахте, в този ден, когато е дошло искането от Министерството на финансите. Функционалността изобщо ние коментирам, всички сме съгласни, че ресурсите трябва да се харчат в интерес на децата, но в крайна сметка реализирането на един такъв проект остава впечатление, пък и не само, сред нашите съграждани, които имат много по-важни проблеми. Това е моя анонс, а не против спорта и госпожа Вачева, изобщо човек, спортист, няма нищо против спорта, напротив, го подкрепя. Веднага обяснявам защо се оказваме с готов проект с разрешение за строеж. Миналата година програмата на Министерството на младежта и спорта беше за безвъзмездно финансиране на малки спортни обекти. По тази линия на стадиона се изгради игрището комбинираното за волейбол, баскетбол и пистата за троен скок. Затова ускорихме възлагането и да се снабдим с проект за пистата, бързахме и нея по тази програма да финансираме. Впоследствие редовният кабинет и редовният министър на спорта промениха наредбата с финансиране 50%. Това нещо не се възприе на комисиите на Общински съвет и аз за това го изтеглих на сесията, тъй като видно беше, че няма да се приеме. И тогава дойде искането от Министерството на финансите за посочване на тези проекти. Значи бързахме миналата година, затова го имахме готов този проект. Освен децата, които тренират, доста възрастни наши съграждани ползват пистата. Да, който е пожелал, му даваме ключ за малката вратичка да влиза и да ползва игрището и пистата. Повярвайте, много наши съграждани се възползват от тази възможност и пистата наистина трябва да стане модерна, защото сега е кал, сгория, плащали сме и шамот да я насипваме преди 2 години, но това просто е някакъв архаизъм и отблъсква и децата и нямаме възможности да сме домакини на състезания. И е опасно. Други въпроси, изказвания? Никола Личев. Да, най-скандалния. Така,
Пак по моята тема, във връзка с вестник Павликенски глас и въз основа на снощното ваше изказване, казахте, че един човек само списва този вестник и той е Георги Бъчваров, който всеизвестно е, че е ваш личен пиар. Във вчерашния отговор стана ясно, че той е на трудов договор към читалище Братство. Обаче финансите за това нещо се превеждат от община Павликени. В същото време Георги Бъчваров е и на граждански договор към община Павликени. Това в мен и в голяма част от обществото оставя усещането, че с обществени средства осигурявате финансов комфорт на вашия личен пиар. Във връзка с бюджета, аз смятам, че ако общината директно си наеме редактора, тогава обществото ще има по-голям контрол върху контрол върху това, което се пише. В кой раздел и в кои пера на проектобюджета са отразени всички необходими разходи за създаване и разпространение на вестника и колко е общата предвидена сума в бюджета, сумата за тези дейности през 24-та? Това е единият въпрос. Другия е може би най-болната тема в нашето общество е да останем чиста община и да не допускаме производства, които ще замърсяват. Във вашата предизборна кампания вие много усилено използвахте тази теза, че няма да допуснете, и по решение на експертния съвет на РИОСВ Велико Търново, което категорично пречи изграждането на завода за отпадъци на Петрургия, ще има неблагоприятен ефект за здравето на хората и ще застраши сериозно околната среда, почвата, водите, земята. При вземане на това решение и община Павликени, в ваше лице, господин Манолов, гласувахте против инвестиционното намерение. Но тъй като борбата може би ще изисква водене на дела и може би плащане на някакви неустойки, предвидени ли са в бюджета такива разходи за тази ефективна борба срещу заплахата Петрургия? Благодаря, това е. Така, аз ще отговоря за вестника и за разходите за него. Значи 18 000 лева общината дава на читалището за 12 месеца и отделно се дава 12 000 лева за печат на печатницата. Общо вестника излиза 40 000 лева на община Павликени, 2 издания месечно, значи 24 броя, не знам дали има извънредни. Така, ако има за празника на някакви, но те са в тази сума. В бюджета тези пари са в други дейности по културата. Госпожа Николова може да върне евентуално презентацията, да видите точно къде са. Докато госпожа Николова търси, аз да продължа темата с Павликенски глас от снощи. Обясних защо не се продава, а се разпространява безплатно.
Господин Бъчваров е експерт връзки с обществеността на община Павликени. Не ми е личен пиар, аз не съм някоя театрална звезда. Аз съм кмет на община Павликени и той е пиар на община Павликени. И изпълнява функциите си, мога да кажа, безупречно и е признат не само в Търновска област, ами в цяла България от колеги от Националното сдружение на общините и Асоциацията на пиарите. Той извършва много дейности, подпомага колегите, работи по брошури, по проекти, дизайн на покани, на афиши, пресконференции, помага и на училищата, тук могат да го потвърдят директорите на училищата и наистина си върши много професионално работата. Направих си труда днеска да разгърна няколко стари броя на Павликенски глас. Не е вярно, че всичките нямат автор, напротив, който си е подал готов текст, му е посочено името на автора, така са читалища по населените места, така са ПГАТ, Средно училище Бачо Киро, така бяха преди няколко месеца. Тук има представители на Сдружение за Павликени, на Бизнес общност Павликени, които също си подадоха материали, които се публикуваха без редакторска намеса. И аз не виждам какъв е проблема. В тези 18 000 лева, освен неговата минимална заплата в читалище Братство, има и на граждански договор редактор, който също е служител на читалище Братство. И това е, както казах, особено по населените места и по-възрастните наши съграждани в града, много се радват и го чакат с нетърпение. Той реализира и някакви приходи, които остават в читалището, общината го финансира, но не си иска тези приходи от обяви, които наистина са символично малки, но в предизборни кампании се увеличават и те също остават приход в Народно читалище Братство. А за чиста околна среда не сме предвидели средства да водим дела. Надявам се, че този проблем лека по лека ще отшуми напълно, така както е започнал. Доколкото знам, дела се водят между Петрургия и Регионалната инспекция по околна среда и водите. Ако се продължи тази сага и се наложи Общински съвет Павликени да взема решения, сигурен съм, че те вече ще бъдат на 100% отрицателни във всеки един аспект и тогава вече ще трябва да предвидим средства за дела, но съм сигурен, че това няма да се случи тази година. Благодаря. Добре, само да вметна. След като Георги Бъчваров не е личен пиар, всички видяхме, че взима активно участие в вашата предизборна кампания. Да, договорът му беше прекратен за 2 месеца. Госпожа Ваня Йорданова може да го потвърди. Добре. Само, че като редактор на Павликенски глас си остана. Да. Беше в неплатен отпуск и там, но броевете излизаха. Добре, окей. И всяка една партия си заплати на Народно читалище Братство съобразно ценоразписа своите материали. Други изказвания? Ами, не знам какво разбирате под Аз ще си позволя да се изкажа, но после и госпожа Гаврилова, ако иска. Значи няма проблем с електронните услуги. За електронните услуги се влиза, нали, може през общинския сайт, нали, има достъп, но те са на ниво държава. Нали, там има, не знам дали сте ползвали, аз лично съм ползвала и затова знам колко е удобно и колко е хубаво. Но има един такъв допълнителен елемент, който, нали, като се говори за дигитализация, трябва на хората да им е ясно, че се изисква квалифициран електронен подпис, който много малко хора притежават. И той струва пари. Не струва много пари.
Моя беше 33 лева за 3 години. Нали? Това абсолютно нищо не е, но самото усилие е така и хората си преценяват. Иначе услугите се предлагат. Аз не знам какво сте пробвали нали, с изключение на това, което обсъждахме напреди, че нямаме тая карта, каква беше? Не, да. Да, само накратко. Извън всички услуги, които предоставя нашата държава през проекта за електронно правителство и през двата големи проекта за електронна община, оставяйки ги настрани, големият въпрос, който стои в нашето общество и раздели в предизборната кампания гражданите на град Павликени, е откритостта и публичността на данните от дейността на община Павликени. Бяхме свидетели на много конкретни примери, които се размахаха в публичното пространство за цени и условия на похарчени публични средства. Мисля, че напрежението би паднало, както се случва навсякъде по света и в други общини в България, когато цялата налична информация, не по закона за обществените поръчки и не с изрично искане на гражданите на бизнеса, а по задължение на общината да бъде качвана на публично видимо място, така че всеки гражданин да знае, когато се прави пистата за лека атлетика на нашия стадион, разходите по пера са такива, конкретните разходи са такива и така нататък. Това имах предвид. Господин Николов, абсолютно няма да се съглася с вас. 12 години по един и същи начин се прави обществено обсъждане на бюджет, отчет на програмата на кмета, отчет на бюджета, всичко е публично, качено е, обществени поръчки, договори, абсолютно всичко е качено. Не мислете, че това е първото обсъждане на бюджета в този вид и в този формат заради вас. 12 години се правят така, аз се радвам, че вече има и външни граждани, защото до сега наистина ето госпожа Антонова, тя беше председател на Общински съвет, дългогодишни общински съветници, наистина си ги правихме сами. Радвам се, че има интерес, че има предложения и писмени предложения. Това е пътя. Ще се съобразим, ще приемем добрите предложения, но всичко е открито. Не си мислете, че откритостта и прозрачността е започнала от началото на този мандат и то заради вас. Много грешите. Персонализиран разговор. Извинявайте, разговора за дигитализацията не е личен и касае публичността на средствата. Ние реално научихме, секунда. Ние научихме на общественото обсъждане за програмата за развитие на имотите в град Павликени, че има инвестиционно намерение от август месец. Ние го научихме януари. Извинявайте. Защо се случва това? Миглена Желязкова, директор на професионална гимназия Цанко Церковски, второстепенен разпоредител с бюджетни средства. Първо ще изразя несъгласие, че когато има преходен остатък, един бюджет не е управляван добре. Напротив, когато има разумен преходен остатък, това означава, че се мислиш, че има януари, февруари и март. Занапред, както има тук диспути, както в държавата не беше приет бюджета, държавният бюджет, ако ние не бяхме предвидели средства, ние трябваше да си оставим учениците на студено, трябваше да си оставим колегите без заплати. Това е по този въпрос. Аз не чух тук, аз съм представител, разбира се, преди всичко съм гражданин на тази община. 20 години работя за гражданите на тази община. Не чух тук никакви конкретни предложения за промяна на това, което ни предлагат общината, което ни предлага. Конкретни предложения не чух. Може би трябва да ги формулираме по-ясно, всички да сме наясно какво предлагаме конкретно, защото
Павликенски глас, ние не сме против Вестника, ние сме против Жоро Бъчваров. Пистата, ние не сме против пистата, против спорта, ние сме против, защото пък точно този проект е предложен. Ами какъв трябваше да бъде предложен? Имахме ли ние гражданите някаква готовност, която беше наша отхвърлена? Зачеркнаха ли не нашия глас? В Павликенския глас има ли някой от нас, който да е подал статия и да не е публикувана? Аз не знам. Може и да има. Кажете си го конкретно, нали, възражението. Но това е моето предложение. Дайте да някакви конкретни предложения, нали, да формулираме и да делово. Благодаря. Благодаря на Миглена, че ми подаде топката. Моето конкретно предложение е, Гошо, ако ти е скучно, може да страниш, бе, човек. Ами, моля. Да, съвсем сериозно. Читалището е самостоятелна единица, която се управлява от общото събрание и така. Контролира се от читалищно настоятелство и членовете. Така, когато Георги Бъчваров е на трудов договор като редактор на Вестник, какъв контрол имаме върху него? И към Вестника, и към нещата, които се подават. Ясно е, че той е общински вестник и отразява дейността на община и обществения живот. Читалището няма работа в това. Конкретното им предложение е община Павликени директно да назначи на трудов договор редактор на Павликенски глас. Конкретно. Аз тук виждам някаква обсесия, нали? Георги Бъчваров, човека, така. Към Бъчваров нищо. Как нищо? Нали, ние не чухме и забележки, примерно нещо конкретно, какво не ви харесва. Защото другия човек, който работи по Вестника, е вашата колежка Зорница. Да. Ами да, тя на какъв, не знам на какъв договор е, но по същия начин тя на хонорар. Пари. Значи, двама човека се справят блестящо с една задача. Не е лека задача. Ама не разбрахме в крайна сметка контрол, не знам, нали... Добре, записахме го. Може ли да ни се изказвате така? Цанко Цонев, общински съветник. Аз смятам, че голяма част от изказванията и въпросите трябва да бъдат обект за разглеждане на сесия на Общински съвет. Можем там да отправим въпроси. Наистина приканвам, ако някой има конкретни предложения по преструктурирането на бюджета, по промяна в параграфи, някакви капиталови разходи и така, защото много се размива разговора и предполагам, че ако не сте имали време да се запознаете, писмено ще може да бъдат внесени предложения. Общински съвет така или иначе разгледа всичко. Това исках да кажа. Само аз в момента нямам конкретно какво да предложа. По-нататъчен етап, като общински съветник, ще взема отношение. Благодаря на господин Цонев за намесата, адекватната намеса и навременна. Така да се ориентираме към приключване, но все пак трябва да има някакъв такъв резонен срок за тези предложения, ако някой наистина има намерение да внася нещо. Ни трябва на 29-ти да сме го внесли в Общински съвет. Тъй, че използвайте събота-неделя, за да бъде отразено предварително. Не, добре, само събота. Ема не, значи аз не очаквам да има някакви чудеса от героизъм, нали, нещо. Събота до 17 часа на имейла на общината или на хартия при дежурния на общината. Мисля, че се договорихме. Ако няма други конструктивни изказвания,
Утре. С това общественото обсъждане на проекта на бюджет приключи. Благодаря ви за търпението и за присъствието. Хубава вечер на всички!